Здравейте хора, аз съм Филип Вълф и днес ще правим един експеримент. Първо, малко ще се... И ще... Майка ми говори по телефона и тя ще снима. Добре, върнах се. Ето. Ето. Добре. Сега първо пробиваме тези софтчета. Да. Малко виждат, но все пак трябва да е нещо водно. Червено. Опс. Добре, хора. Да, има сушенка. Добре, да. Хубаво тогава. Добре. Колкото желатини сте купили, толкова трябва. Ако сте купили един желатин, една чашка, може, ако искате още да добавите. Сега отваряме желатина. Създам YouTube канал. Ако някой ви гледа, може мамата има YouTube канал за гримиране. Не знам как да й се казва. Моя YouTube канал, аз не знаех преди как да се казва. Да, Ема. Добре. Малко трудно се отваря. Така. Да го сипим. Тук. Така, добре. Сега взимаме това сепче. Малко се разбля. Няма нещо. И гледайте на Герито YouTube на Гергана Илиева. Напишете отгоре на клавиатурата в YouTube Гергана Илиева и гледайте, като ви излезне едно момиче с такова, с едно куче, където е тук е така и на носа, където така се е направила. И то мирише гадно. Го направете. Това ще стане нещо като отрова. Като нещо гадно да го пиете в някакъв чалендж. С вашите приятели да го пиете. Но това не трябва да се яде сега, защото вече сме сложили желатин. Ако така може. Ето. Така трябва да бъркаме много. Така. Сега трябва да изсипем водата, за да излезе нашето желе. Има малко желе. Да, това не е желе. И това
измия тази чашка и след това да направим другия. И да вземем материал. Върнах се. Ето, мама пак да снимах. Я видя как да виждам. Не, мамо, махни си ръката. Да, така. Мамо, махни си. Добре. Сега трябва... Добре, хора, това другото. Където го направите, трябва първо, след това да сложите малко вода, да го вкиснете и така да го бъркате. След това слагате малко. Ето ще отхвърля, само да го отворя. Ей сега. Малко странно изглежда. Сега слагаме вода. Чакайте. Само помиша. Сега само ще спра за... Добре, готово, върнах се. Чакай да видя. Чакайте. Да, добре снима. Добре, сега слагате малко вода. Независимо каква марка. Така. Сега взема едни туалетни дехалка. Малко по-младен. Сега. Ще трябва едно такова. Брашно. Това не е един балон. Пак ще спра клипа, защото да купа балони. Да видим къде не е лодичка. Малко брашно. Както казах, че не трябва брашно. Така. Така, сега. След това трябва пак да вземем това, да го сипем в тази бутилка. Мога да го затворя, после мама ще го затвори. Сега слагаме друг желатин. Пак ще тепче. Аз съм купил 2 за 20 мл. Вие ме видяхте онзи як клип. Тези балони, ако сте ги пробвали, нали знаете. Яки стават, а? Това е някакъв клип, който беше. Това не е другия. Чакайте, че нещо стана. Така. И аз, както ви казах, няма да мога да снимам клипове на Майнкрафт на моята приятелка. Защото слагаме тук брашното. Трябва да се побере цялото. И както знаете, става лило. Аз не ще поставя, това е розово-оранжево. Или ще стане такова оранжево само, защото е от лимон.
Мамо, има ли тук някъде балони? Не. Така. Зомби. Това беше Добре, хора, ще изпръка ги и ще махна нещата. Ще махна нещата и ще отида до магазина да купя балони. Добре, завърнах се. Сега. За какво? Добре, хора, готово. И след малко ще сложиш клипа, че YouTube не ми дава повече да снимам 15 минути. Това трябва да го разплатим. Както казах, балон, ако искате можете да сложите отгоре балон, но аз не намерих и сега ще го разплата. Да стане отвара. На носното зрение. Ще е червено. Наистина ще стане отвара на носното зрение, малко трябва да пи една глътка. И чакай. И чао! Абонирайте се за моя YouTube канал и дайте един лайк. Чао!